Здравейте! Днес се натъкнах на проблем, свързан с Z-Port80 и реших да споделя решението му с вас и се надявам по този начин да спестя някакво време на тези от вас, които имат същия проблем. Значи, опитах се да инсталирам LAMP сервер на локалната си машина и както виждате, индикацията долу на самия LAMP сервер е в оранжево, което означава, че нещо пречи на самия веб сервер да стартира работата си спокойно. И това в най-честия случай означава, че ви е Z-Port80. Как постъпих в тази ситуация? Защото проблемите може да са много и няма да мога да покрия всичките, аз съответно не ги знам, но се надявам, че стъпките, по които аз преминах, за да реша този проблем, могат да помогнат на някой от вас да си решат вашия проблем. Така, първото нещо, което направих е да установя кой процес използва Port80, за да мога да взема адекватно решение. За целта трябва да стартираме Command Prompt като администратори и с помощта на netstat ще може да установим кой е процесът, който взема въпросния Port80. Само netstat само по себе си няма да ви даде нужната информация, защото той дава информация за текущите TCP връзки, които се изграждат в момента. На нас не трябва тези, които стоят пасивни. Най-вероятно това се случва в момента, защото едва ли Port80 в момента получава или изпраща някаква информация. За целта трябва да заровим малко повече в netstat. Може да си помогнете, като използвате help-а. Ето ги различните ключове, които могат да ви помогнат. В случая ще трябва да използваме -A, който ще даде информация за всичките в момента връзки, които имаме, плюс тези, които са в състояние на слушане. Ще използваме също така и N за по-human readable формат на IP-тата. Ще използваме и O, за да може да ни даде информация за кой процес всъщност използва съответните портове. Нека видим. И ще филтрираме само тези, които са в състояние на слушане. Ето, това е при мене. И веднага се вижда, че Port80 е Z в действителност, а не само както се съмнявах предварително, от процес с ID 4. Как да разберем името му на съответния процес? Може като влезем в Task Manager на Windows и ето тук можем да дадем от View Select Columns и да селектирате да се виждат и ID-тата на съответните процеси. Аз съответно вече съм го направил, тъй като минах през тези стъпки и може да загледате, да се опитате да намерите измежду тези тук в момента активни процеси, да намерите този, който на вас ви трябва. Но в моя случай не беше толкова лесно, за съжаление, защото го нямам. Тъй като числото на самото ID е доста ниско, това ми говори, че е някакъв системен процес, който няма да го видите тук и ще трябва да заровите малко повече, за да го откриете. Но в идеалния случай бихте могли да го намерите тук, да видите коя е програмата, която го използва и да вземете адекватно решение. Всъщност сега е момента да кажа, че голяма вероятност процеса, който взема вашия порт, всъщност да е именно Skype. И тук ще го видите. И ако всъщност имате инсталиран Skype и работещ в момента и не сте му сменяли дефолтния порт, значи най-вероятно това ви е проблема. Как да отстраните този проблем? Влизате в Skype, Tools, Options, влизате в Advanced, Connection и ето тук тази отметка трябва да бъде махната задължително. Всъщност аз това го правя още когато инсталирам Skype, защото е много досадно Skype да ми взема точно Port80. И ако не сте го направили, значи това е вашия проблем. Но при мен проблема, за съжаление, не беше толкова прост и трябваше да продължа да задълбавам, за да разбера кой е процесът. Значи вариантът е да разгледаме сервизите, които са инсталирани на локалната машина и тук съвет, който мога да ви дам е, ако сте ръчкали на последно време IIS, то е възможно да е взел този Port80 или нещо друго от Microsoftските продукти е възможно също да е взел този порт. И всъщност това беше и моят случай.
и като скролнах по-надолу, ето ги SQL сервер. Имам инсталиран в момента и работещ SQL сервер на машината. И за съжаление се оказва, че има репортинг сервис, който заема порт 80. Може да проверите, като влезете на localhost наклонен на репортинг и той ще тръгне да ви зарежда. Ако това не е вашия случай, потърсете по-внимателно кой процес, който допълнително сте качили, коя програма, която допълнително сте качили, е възможно да заема този порт 80. И тук вариантите ви за действие са няколко. Ако изобщо не намерите коя е програмата, най-лесният вариант е просто да смените порта на LAMP сервера или съответно ако ползвате XAMPP или просто Apache, да смените порта, на който то самото да слуша. Това е много лесно да го направите, като влезете на Apache HTTPD конфига и просто намерите ето на кои портове слуша, съответно за IPv4 и IPv6. И това може да го смените, например на порт 81, но това е доста така кърпещо решение да го наречем и в най-чести случаи не бихте искали точно това да се случи. В моя случай аз трябва да променя или просто да спра процеса за репортинг сервис. Много лесно да го спрете, но пак, както и предното решение, това не е най-доброто решение, така че е по-добре да заровим самия сервис и да се опитаме да му сменим порта. Влизаме в SQL Server 2014 Reporting Service Configuration Manager. Конектваме се. И от Web Services URL точно така. Ето го съответния порт, който е Z, който не ми позволява моя LAMP сервер да стартира. Тук може много лесно да направим просто да го сменим на примерно на 50-50. Видях в интернет решението между другото, ще използвам същия порт. И трябва да смените URL-а на самия репортер, да го наречем, за да може да бъде използван все пак. И това става от тук. Даваме Edit и сменяме и тук порта. И по този начин ще може все още да се използвате репортинг сервиса, не го спираме, работи си просто на друг порт и по този начин освобождаваме порт 80. Нека пробваме дали всъщност сме успяли, като просто дам рестарт на сервизите. Както виждате, в началото е червено, става за малко, трябва да стане оранжево и съответно ето стана и зелено вече, съответно работи. Поне така работи LAMP. Ако сте с XAMPP, нещата са подобни. И това всъщност беше и решението на моя проблем. Наистина се надявам да съм помогнал на някой от вас. Ако имате въпроси, свържете се с мен, ще се опитам да помогна на всеки, който ми пише и евентуално мога да направя допълнително видео, ако това ви е харесало. И до скоро! Само искам да добавя, че ако ползвате LAMP сервер, той си има собствен начин да тества порт 80 дали е зет или свободен и съответно какво го е взело. Това може да стане като влезете в Apache Service и тук имате тест порт 80, където ви се зарежда ето тази конзолка, в която всъщност пише дали и от какво е зет порт 80. В случая вече подкарахме успешно веб сервера и той си е стартирал Apache-то съответно на порт 80, което е желания ефект, предполагам. И ако съответно друга програма взема порт 80, тук също ще може да се ориентирате коя е тя. Това беше от мен. До скоро!